Да. Ой, то е на аварии. Ай, Хари. Какво правиш, Хари, Белафонте или си? Какво си на майка ни разплакате? Едната е релизна. Мога ли да си изкарам рибите вече? Не, не, не. В момента е на Ето, дребичката. Не, да пушиш ли? Опитвам се да пуша. Ти пушиш, клик правиш и риба вари.